Здравейте, тук съм с Марк де Турк. Искам да го попитам за какво ще е утрешния онлайн уебинар. Знам, че до сега не е разглеждал тази тема, така че това е нещо ново, което той ще направи утре вечер, вторник, 21 март от 7 часа. Темата е поставяне и постигане на цели, така че Марк, разкажи ни повече какво ще засегне тази тема. Well, we will go over how to set goals. Ще разгледаме как да поставяме цели. Then how to really make sure that you achieve those goals. Как наистина да сме сигурни, че ще ги постигнем тези цели? You know, make them a reality with an exact way. Тоест да ги превърнем в реалност, но с точен начин, по точен начин. And then what to do when you're demotivated, how to bring back fire by following back your goals. И след това също ще разгледаме какво да направим, когато се почувстваш демотивиран, за да може да следваш целите си и как да възвърнеш този огън, който си имал преди, когато си ги поставил, за да можеш да ги преследваш. So I would like to ask you to be there 7 o'clock tomorrow. Така че ви каня да бъдете там в 7 часа утре, вторник, 21 март. 7 вечерта. Окей. До скоро!